Ей, какво става, хора? Здравейте! Добре дошли отново в подкаста на Sound Ninja и това е единствения за сега подкаст в България на тема музикални технологии, аудиопродукция, правене на битове, разпространяване на музика, миксинг, въобще всичко свързано с музиката и нейното създаване. И отново сме в един дистанционен вариант на нашия подкаст. И много се радвам, че в това издание поканихме и успяхме да се разберем с нашия приятел Роберто Николов, който всъщност е и наш ученик и който е човек, който се занимава с супер готини неща, има супер готин YouTube канал, прави много яка музика, има много интересни инициативи, с които промотира музиката си и музиката дори на други хора. Така че непременно останете в, в подкаста, гледайте го в YouTube, абонирайте се, слушайте го във всичките подкаст платформи като Apple Podcast, Spotify и така нататък. Където също може да се абонирате и действаме да видим какво ще ни каже Роберто в това издание на подкаста. Е, много яко на брат. Ева, направо се изчервих. Е, как е, човек? Ако аз... не се е познавах, щях да дойдат да се изслушаме. Е, е, е как бе, човек? То, точно това е идеята, да те видят и да те чуят някакви хора, mm. макар че ние, аз те шервам постоянно в Facebook страницата, защото ти реално си... А, благодаря от... ти за което, да. М, а, то аз ти благодаря, ние ти благодарим за това всъщност съдържание, което създаваш ти, което е супер готино. Ти си, може би, единственият човек в България, който толкова целенасочено и толкова бих казал, с такова постоянство създава съдържание в а, социалните мрежи, най-вече в твоя YouTube канал, а, свързано с битмейкинг, сонграйтинг, имаш много такива готини, по-по-по-лайфстайл видеа, нали, които са, а, mm. но нали, а, няма да говорим само за YouTube, нали, ние, а, нали, ти се изяваш, нали, като сонграйтер, като продуцент и така нататък, нали, което всъщност ти е. Uh, основното нещо, нали? Но uh, да, може да започнем лека-полека с две думи да кажеш общо с какви неща се занимаваш, малко по-набързо да минем през mm -hmm. тия теми, тия неща, които са свързани с, uh, с музиката, нали? Общо взето. Добре, добре. С удоволствие. Първо, благодаря ти за поканата, че и това не казах. Аз много се кефа на Sound Ninja. Всички мои приятели и последователи знаят, че постоянно ви споменавам навсякъде. Оттам съм тръгнал. Вие ме научихте да правя битове и музика, да работя с Ableton, за което съм много благодарен. Та бързо да се представя. Аз съм Роби Николов, за който не ме познава. Отскоро, от някъде една година, имам YouTube канал, в който качвам почти всяка седмица някакви видеа, свързани с битмейкинг, продуциране на музика. Също правя кавари на известни български популярни парчета от време на време. И най-вече се стремя да развивам себе си а, като артист, чрез правенето на авторска музика. Но освен авторската музика, правенето на битовете ми е супер интересно да правя видеа, така че напоследък а, ми е много интересна тази сфера и затова качвам доста видеа в YouTube, в Instagram. А, също така работил съм като музикант на, на кораб няколко пъти за по 2-3 месеца. Така че свирил съм на китара, имам някакъв музикален бекграунд, което ми помага с битовете, с продуцирането, с видеата и с всичко. Много, много и ключово. Това е общо взето за мен. Не, много ключово. Нали, това, че свириш на китара и пееш, всъщност е една много добра основа, за да. А, нали, на тебе после ти трябва просто да научиш технологиите как работят. Да, и вече двете да. неща, като ги вжениш и нещата си, си се получават, нали, още mm -hmm. доста в началото, защото ти реално а, беше казал, нали, че всъщност при нас се научи да работиш на Ableton ни на аудио mm -hmm. софтвер, Реално това беше, въобще не беше толкова отдавна, това беше 2018, май, нали така? Да, да. Да, две... 2018 май беше, М, да, ще беше 2 беше години и нещо. Да. да и вече нещата, на, нали, които правиш, са доста добри, mm. по, нали, не само нали, по мое мнение, ми отзивите нали, на, на твоята аудитория. Mm. Ам... Мерси, мерси. хората се кефат супер много и това между другото е супер, а, супер важно според мен, защото ам, в крайна сметка това нали, да правиш YouTube канал, ам ти, дава нали, възможност да един вид да се представиш пред хората. Защото много хора казват, нали, а аз искам да правя музика, не искам да правя видеа. Ама те видеата mm -hmm. един вид са пак твоята музика и се начин ти всъщност да я представиш тая музика. Защото нали, ти издаваш песни и така нататък, но то mm -hmm. това с песните го има примерно от 70 години. Преди това музиката mm -hmm. се е свирила, просто и е била на момента, т.е. ти като направиш бит в някакво видео. Uh, да, да. Това пак си е начин хората да чуят твоята музика и да се а, uh, изкефят. Но uh, кажи ми с две думи, какво ти дава този канал въобще като... Uh, защото той ти отнема всъщност и много време и усилия, нали така? Какво mm -hmm. ти дава на тебе тая, uh, тая дейност? Да, първо, и първо да споменем, че да, аз правя две години битове с вас, нали, с Sound Ninja, но да сложим някакви реалистични очаквания на някой, който би започнал сега да гледа и приемно гледа този подкаст или го слуша, че най-вероятно за две години може да не достигне това ниво, защото аз преди това съм се занимавал с музика много години, сигурно може лесно да кажа 10, в които съм работил с QBase, с Logic, просто съм си цъкал някакви рандъм неща, правил съм а, това опит-грешка, <laughs> проба-проба-грешка, но вече като аз целта ми с Sound Ninja беше да имам някакви структурирани уроци, които да следвам, да почна всичко от фундаменталс, всичко, което може да съм изпуснал преди това, да си го припомня и да науча някакъв софтуер от началото до края. И вече сега, като съм го научил, ми е супер лесно с предишния ми опит да работя с Ableton, нали, защото аз го казвам това, защото много хора ме питат, примерно, а лесно ли се научаваш да правиш музика и аз им казвам, нали, какво значи лесно. Ти, ако имаш опит от преди, ще ти бъде много по-лесно. Но ако сега те първа сядаш и, и сега те първа осъзнаваш какво е аудиофайл, какво е кик, какво е snare, да, може да ти отнеме малко повече време, но ако си мотивиран достатъчно и отдадеш достатъчно време, да, лесно е. Особено ако ти доставя удоволствие. Бих казал, че е лесно, лесно ще се получи. Колкото повече си мотивиран, толкова по-лесно. Такъв ти беше въпрос, извинявай, аз малко а... се отдалечих. От него. Не, не, това между другото беше много добре, че го спомена ти, защото а, всъщност е една много такава мисъл, която аз си мислех точно наскоро. Нали, че всъщност това, което правим ние, които се занимаваме всичките с а, компютърна музика, нали, правим каквото mm -hmm. и да е музикално на, на компютъра, ние всъщност съчетаваме две сфери техническата и музикалната. И, и общото хората, които са добри в тази дейност, поне в едно от двете ги бива доста. Може, примерно, mm -hmm. да не си като тебе нали, инструменталист и вокалист, mm -hmm. обаче супер добре да се справиш, примерно, с синтеза, с саунд дизайн, mm -hmm. с миксирането и така нататък. И пак, da. нали, да имаш... Но съчетавайки ги и двете, това е... Това е, това е според мен. Но трябва поне с в едното да имаш основа, защото ако почнеш и двете да ги поемаш наведнъж от нулата, става според мен. Томачта, тая основа, според мен, доста ти е по за която спомена, нали? Въпреки, че. Сигурност. дали, работа като музикант и така нататък. Въпросът ми беше, че защо го правиш този YouTube канал, като ти отнема толкова много време? И усилия, защото а... аз също, нали, зна... без да сме говорили за това, знам, че ти отнема, защото и аз правя YouTube канал и знам да, какво е, нали? да. хъсъл голям е, така че защо? М -м. Еми, първото и най-голямо нещо е, защото ми доставя удоволствие, защото ме кефи да монтирам видеа, кефи ме да правя битове и реших да ги съчетая, второто е, че а преди да започна, гледах много ютубъри на английски, които правяха същото, което правя и аз. Това са, примерно, Андрю Хуанг, аз съм голям фен на Кайл Биц, Чъки Бийц, е такива пичове. И гледах в България, нямаше абсолютно никой, който да го прави това. И си викам, що, що да не пробвам. Започнах от начало, първите ми видеа са супер кринч, аз и до ден днешен, като си ги гледам, и ми е много смешно човек, ама си викам такъв, а, какво ти е зор? Първите ми видеа ги гледаха буквално майка ми е, и още 5-10 човека, имах по 30-40 гледания и бях не е толкова да се откажа, но... но пък ми доставаше удоволствие, човек. Не знам как ти кажа, уикенда сядам и си правя клипче и чувствам се едно съм свършил нещо. Okay. Чувствам се, че... че съм си изпълнил задачата за деня, просто не съм си прахосал времето. И другото нещо, нали, което ме мотивира е, аз съм на мнение, че в днешния свят и начина по който се дистрибутира, дистрибутира музиката в момента е много важно хората да се разпознават по някакъв начин с тебе, с твоя личностен бранд. А, и ти ако просто си качваш някаква музика, без да показваш себе си като артист, без някакви влогове или просто да да покажеш на своята публика как мислиш за живота, как твориш. Според мен това е много, важна, много важен начин да достигнеш до някакъв до брой от хора. Тоест .е. хората ако се разпознаят в тебе по някакъв начин, примерно в мен се разпознават хора, които някога са свирили на китара или имат някакъв интерес в музиката, или те първа започват да свират на китара и виждат някакво момче, което не е професионалист, ама си прави музика за кеф, качва си и като че ли това ги мотивира и супер, много се кефа, също че мотивирам някакви хора, защото постоянно ми пишат, брата, заради тебе започнах да правя битове, много яки неща правиш, не спира и как, как да спреш човек? И почваше така кеф им е начина с процеса който го правя, да монтирам. Кефи ме е валидацията, която получавам от хората, че нещата, които правя са яки. И ме кефи, че е че растъл по някакъв начин. Виждам някакъв растеж в канала си, което също ме мотивира да продължавам. Не, не, абсолютно. Много добри а, моменти изтъкна, всичко, което каза. И а, другото, което беше в началото, което спомена, че всъщност просто много те кефи да го правиш. И то, това mm. всъщност ти гарантира, че ще може да се получи, защото а, нали, трябва да го правиш с постоянство, трябва да го правиш постоянно, трябва да минеш през този период, дето имаш тия 40 гледания, от които da. половината са на твоите приятели, нали сещаш. А, така че през този момент можеш да минеш само ако го правиш наистина с удоволствие, а не просто mm. с някаква крайна цел, че ще станеш известен, ще забогатееш da. и така нататък. Нали, което са нали, грешните причини човек да... Uh, mm. да се занимава с, uh, с тези неща, но uh, определено много важно наистина хората да те видят, защото в крайна сметка много хора правят музика в момента и наистина е много яко да... Uh, аз друго, което съм забелязал между другото на, на твоя канал, което много ме радва, твоите зрители, сабскрайбъри или както ще ще да ги наречем, те са много ангажирани. Аз забелязвам, че да. ти имаш доста коментари под видеята, което всъщност mm. е много по-важно от това да имаш милиони сабскрайбери, в смисъл не е просто колко са като бройка, защото всички се концентрират върху бройката, нали аз имам толкова сабскрайбери, толкова така. Mm. Да, обаче твоите те познават, дори съм сигурен, че някои мислят за тебе си казват, бе, сега Роби, кога ще пусне ново видео, нали? Ей, сега примерно днеска е неделя, ще има ли ново видео, примерно, нещо такова, нали Слечиш. И като, стигне, като го направиш това, ей, това за мен е, много по-важно, отколкото, отколкото, чисто бройката, нали? Хората всъщност mm. да са ангажирани с, а, с, твоя бранд и с твоето присъствие, нали? Което, а, това мога да ти го обясна много лесно, защото се получава. А, може би с, си чувал, нали, че всеки, който се показва по някакъв начин пред камерата в YouTube, получава някакви съобщения а, в социалните медии и понякога тези съобщения са някакви, да кажем, че са малко по-неинтелигентно написани понякога. Аз гледам да отговарям на абсолютно всички съобщения. Аз примерно се поставям на мястото на всеки един човек, който ми пише съобщение. Когато мога, нали, защото когато съм много бизи с нещо, с някаква друга работа, не мога да отговоря на всички. Ама гледам, защото много често ми пишат, например, брат, е тук направих първия си бит, кажи ми, дай ми някакъв фидбек. И аз го отварям и просто им казвам, Готине, трябва да поработиш върху това според мене, нали? Аз не съм фактор, който може да ти дава критика и насоки в живота. Ма мен ме е кефи това и това, трябва да поработиш върху това и това. И то човек супер нов, кефи. Представи си ти, сега започваш, гледав, гледаш някакъв пич, пишеш му и той ти, ти синва си или не ти отговаря изобщо. И ти си кажеш, той е бати на дутия такова. Ама ако му отговор... отговориш един път поне, ти изграждаш някаква личностна връзка с този човек. И той после ти, без да го караш, той, той идва и ти коментира на клипчето, като някакъв е... опитва се някакси да ти върне доброто, което си направил за него. Другото, което аз правя, е... тия, не знам дали си ги виждал в моя канал, чал... не, чаленджи, ама карам моите сабскрайбъри да ми пратят бит. И да реагирам но яка. на... Много яка идея, да. Яка. И да реагирам на тях. Последния път ми пратиха бит 45 човека. Тумач? Малко-множко, нали? 45 човека и аз им казах, че на всеки един от тях ще изпратя двуминутно клипче, в което слушам техния бит и реагирам на него. И изпратих 45 видеа, човек wow, на 45 е. човека, как слушам техния бит, реагирам на него, им казвам това трябва по-добрите, това супер много ме кефи. И те супер много се кефат хората, не знам, доста е готино. Според мен начина да имаш много engagement, engagement е да изградиш личностна връзка с тия хора. Поне в началото, защото в момента, какво ми пречи на мен, 45 видеа, ще ги запиша за няколко часа, ще ги разпратя. Сега ако са 450, няма как да стане. Абе, те 45 не са малко, че... така че е в смисъл това е... Аз си мисля, че тия 45 човека ще кажат на най-добрия си приятел, ето Роби, ми записа клипче, е бати пичагата, виж му клипчето. И така става. Според мен от останалста е единствения начин в България да не да, успееш в кавички, ама да се прочуеш, не знам как да го нареча, да достигнеш до по-голяма аудитория от хора, освен ако не правиш простотия, нали? Защото тогава вече е много лесно. Да. Между другото, абсолютно си прав. Така. Ако правиш някакви, както ти ги нарече, пръстоти, ще имаш гледания и така нататък, обаче mm. а, дългосрочен план какъв е смисъл. А точно това е якото при тебе, че твоите неща са културни, стилно направени, няма идиотщини. За така, сега. Че... И то <laughs> е, <laughs> То това... да, то, то това привлича и определен тип хора, между другото, като се замислиш, нали? Защото... Да, а, да. Така че да. да това е супер ключово наистина а, да си down to earth, както се казва, т.е. Да, mm. да, да, си при хората, да не си се носи някакъв голям над тях и а, много добра практика да всички е кадено да отговаряш на всички коментари, примерно също mm. така, нали? А, защото така ще те запомнят, сега ще ти кажат, ей, този човек ми... Бе, точно какво ти каза. Много си абсолютно, да. абсолютно прав, но а, това, което е якото, че ти имаш супер разнообразни неща, между другото, от влогове до битмейкинг видеа, до всякакви Малко такива, примерно, в което бяхте пари с Марто и с Хрис, дето ремиксирахте някаква чалга, примерно, това беше да, да, да. супер, в смисъл хората, това ги а, привлича, нали? А, но аз, mm. аз искам да, да поговорим, нали, за последното, което, нали, имах удоволствието и аз да участвам в това, нали? за mm. което всъщност пак много ти благодаря, нали, че, а, че от, така се свърза с мен и а, направихме това видео с то Sample Challenge, или, както mm -hmm. да го наречем на български, предизвикателство с Sample, нали? А, което. А, да! Андрю Хуанг, ясно, добре, нали? Той е ясно това, нали? Той е един вид. Обаче, в крайна сметка, да го осъществиш с цялото това нещо си беше, нали? Супер много усилия от твоя страна, поне така си мисля аз. Но нека се пак да покажем преди това да поговорим за това. Ще споделя екрана само на... За секунда. И ще покажем, нали, твоя канал. А и това е канала на Роби. Въобще, всички да отиват веднага да се абонират там, защото това е... Това е, това е мястото, но ето това видео всъщност беше, което 2000 гледания и това от вчера, от завчера или кога го пусна, всъщност да. доста доста успешно а, видео, нали, в което, нали виждаме че а, направихме този sample challenge, в който ти покани Тромбоби, Гената, мене и Марто Imperial да направим mm. всъщност а, нещо като ремикс, нещо като бит, нали, от а, от една много яка песен, между другото много интересна, а, на а, едно момиче, нали, което се каше Амарлия. И всъщност интересното, което ти каза, не е че всъщност ти си запознал с нея, а всъщност на курс в Sound Ninja, нали, така при миксинг курсът, при да, при да. Димитър Ганчев, нали, така при митак. Да, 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 тя също е ваша курсиска. Бяхме с нея на тримесечен курс по миксинг при Димитър Ганчев, който беше супер як. И там се запознах с нея и там миксирахме също с а, на един от уроците нейната песен, е тая песен. И тогава ми хрумна, че би било много яко, ако ползвам тази песен за този чалендж, защото има мелодична част, има и една част, дето е само вокала, тази, която аз съм използвал за моя бит и е малко така странна песен, не е точно типична поп песен. И реших, че ще бъде много яко и затова я избрах. Да, и това е клипа, който сега виждат хората. Има да. малко... Али са в страната на чудесата? Вай. Да, да, да. Смисъл, нали? Да смеш, че това е, това е идеята. Ам, но... А, да, спомени сега малко повече. Как ти хрумна въобще, окей, okay, видял си от Андрю Хуанка, ма Как се mm. сети да го направиш това ти тук и как се сети, че всъщност има хора, с които може да го направиш и да се получи mm. толкова добре. Как ги избра точно пък тия хора, нали? Между другото, един пичага беше написал коментар Андрю Хуанг ти ли си? <laughs> да, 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 Андрю Хуанг от AliExpress. <laughs> да, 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 е го тук и някъде долу беше. Да, <laughs> да, да, аз го видях, да. Много яко, много Андрю, издател. да. Да, да, абсолютно. Еми. Това видео, човек, го планирам буквално от момента, в който започнах да качвам видеа в YouTube. Mm -hmm. Беше ми нещо като малка мечта да го постигна. И си имах тогава още идеята, че покана тия хора, които поканих в това видео. Освен Мартус, с който се запознах малко по-късно, той ме спечели просто с лудите си идеи. И бях сигурен, че ще извърти нещо брутално за видеото. Затова го поканих и него, защото много му се кефя. Та преди една година още като започнах да правя битове, попаднах на Андрю Хуанг, неговия канал. И си казах, май, това ще е брутално, ако стане в България и, пока покана например, от Тромбови Гената и Боян, който ме научи мене да правя битове. Това ще стане бруталия. И между другото изчаках малко така да направя около 1000 абоната, за да съм някакъв горе-долу легит ютубър. <laughs> да, да, да. Легит ютубър. И... <laughs> да, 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 точно. И реших, нали, сте, за теб бях почти сигурен, че ще се навиеш, защото се познаваме, нали, от доста време. Първо ти писах на тебе, ти се надъха, после писах на Бобката и на Гената и те с удоволствие се навиха да участват, за което съм им много благодарен и бях направил на седмото небе, че всичките сте се навили, доста труд вложих да монтирам този клип, една седмица го монтирах, остана много готин и със сигурност ще направя втора част, сега мисля кои да са вторите участници, но пак ще измисля някакви много интересни. Еми да, това си, това си, както ти казах, доста работа, ама си заслужаваш, защото ти така поставяш началото е някаква, ако щеш, според мен е течение, защото сега някакви хора а, го виждат това и освен, че може да се да правят битове, може други хора се зарибат да си направят нали, канал, примерно подобен на това, защото да. човек така подражавайки на други хора, всъщност почва да, а, да прави mm. някакви неща. И това всъщност е супер готино раздвижване на нали, един вид и на сцената, защото а, ние, които участваме в това видео, нали, нас ни знаят в там някаква сцена, горе-долу, някакви хора, обаче така, примерно, и твоите абонати, които може да слушат по-различна музика, примерно, и да не знаят за, за тия изпълнители, ам, да я чуят и всъщност се оказва, че им харесва, нали, просто не е супер популярна, нали, това не е музиката, mm -hmm. която се пуска по радиото и така нататък, нали, но ам, да, това е много яко видео, абсолютно нито един дислайк, то би било грифота, нали така да се каже, перфектно видео, бих препоръчал на всички да тия да го гледат, ако някой го е пропуснал и така, и да се абонират за канала на Роби, това е нещо, което е задължително, според мен И така, и така но, както споменахме, това отнема доста време, нали, и първо да правиш музика, второ mm -hmm. да имаш YouTube канал. Пак ама ли такива завъртяни видеа, които правиш, нали? Защото ти имаше и разни влогове, нали? Които беше ъм, правил ъм, mm. това видео супер детайлно със супер нова работа по него. А, а пък аз знам, нали? Ние сме си говорили, че ти всъщност си имаш day job, т.е. работиш си mm. нещо друго, нали? Което между другото няма нищо лошо. Аз не знам защо хората толкова се притесняват от това. Реално, според мен, е много добре си изкарваш парите от нещо, което а, не е непременно. Точно музиката, която правиш, нали, защото така може да правиш каквато музика си искаш. В смисъл, ти си mm. абсолютно свободен да твориш по начина по който а, ти харесва. Докато ако музиката, т.е. композирането и създаването на песни и на битове, това ти е професията. Mm. А, в един момент, удоволствието няма да е същото, защото mm. а, то вече видим, в момента става работа. Но, mm. да продължа. А, много наши ученици, няма какво да се лъжи, нали, идват при нас на курсове. И така, се които са направени, са доста сбити, нали, в крайна сметка, да, да се компресира така доста информация и, нали, да разчитаме, нали, на всеки, че се, ще, ще практикува вкъщи mm. редовно. Обаче повечето хора казват. А, не повечето. Доста хора са. Аз нямах време, нали, хода на работа и, нали, изморен съм, медикво си, нали. Та това е следващия ми въпрос. Как ти, който също като тях, имаш друга работа, която. Със сигурност отнема доста време и усилия. Как успяваш да използваш толкова ефективно времето, че да имаш и такова добро присъствие в YouTube и социалните мрежи и толкова продукти, защото ти издаваш и албуми. Имаше алб... имаш албум, който издаде а, сингли пускаш, а, така че всички тези неща могат да ги чекнат в канала хората, нали? На скоба да. Така че всичко е там, нали? всичката ти музика. Но въпросът тук е как. Как успяваш да намериш време и енергия за тези неща? Много добър, много добър въпрос. Да, да кажем на хората, че аз работя също като повечето от слушателите ни сега сигурно от 9 до 6 всеки делничен ден. Много често и до 7 и до 8. В момента работя от вкъщи, работя като маркетинг специалист. Но това не ми пречи да творя, просто според мен трябва да имаш много добра времева дисциплина. Да си поставиш някакви цели. Това, което работи при мене, е да си поставя някакви цели, които да следвам. В моя случай аз съм си направил нещо като а, презентация с краткосрочни цели, средносрочни цели и дългосрочни цели. На първия слайд на презентацията а, имам приноса, отварям и гледам в момента. Имам Short Term Goals, нали? Аз съм си го написал на английски. Просто така работи при мене. И съм си написал с главни букви Patience. Търпение. Patience. И съм си написал My 5 Short Term Goals. Съм си написал до 31 май да имаш от, от 1500 до 2000 абоната в YouTube. И тази презентация с цели ми е не само нали, за YouTube и музикалните неща, също, също и за личностно развитие. Си правя някакви неща за тренировки, фитнес. Просто така си имам някакви цели. И си имам вече начини по които да достигна до тия цели. И в случая с YouTube, един от начините е да качвам видео абсолютно всяка седмица, без значение какво се случва, да намирам някакво време и да записвам някакво видео. И си планирам поне 3-4 видеа напред да си имам. Ако нямам някакви планирани и случайно имам някаква седмица, която нищо не качвам, сядам и си брейнсторвам някаква идея. Ако трябва да е нещо, което да го запиша супер бързо, ама да кача. Знам, че сме си говорили с тебе, че е много важно нали, в YouTube да имаш quality-то да е повече от quantity-то като чели, но за моите цели и това, което работи при мен е, това съм си установил, че като кача видео всяка седмица, се чувствам, че съм си свършил работата, за да постигна тази цел. Ако примерно не кача видео две седмици и видя, ви, ви, че канал ми не расте, почвам някакво да, да, да се демотивирам, някакво друго е чувството. Не, не е същия вайба. Ако знам, че седмицата съм качил някакво видео, ми е някакво такова готино и вайба ми е я yeah, постигам си целите. Ето сега, примерно ти казвам, че на 20, uh, 28 февруари съм апдейтнал последния ми слайд с краткосрочни цели, в което съм си написал, в момента имам 1100 subscribe в YouTube и 670 фолуара в Instagram. И до 31 май целта ми е била да стигна 2000 в YouTube най-малко 1500, в момента имам 1800. Така че това, че само си отворя слайда и да видя, че съм си я е постигнал горе-долу тази цел, ми доставя е бат якото удоволствие. И ме мотивира следващата седмица пак да направя клип. Е и много тъпло, защото ни прекъсна нета точно в този момент, нали, в който говорихме всъщност най-интересното, а то беше нали, как всъщност се мотивираш да успееш да използваш времето си, да а, движиш всичките тези Uh, неща, нали, и uh, до там бяхме стигнали зато Как всъщност ти много се кефиш, mm. че си постигнал uh, целите, които uh, си си заложил в списъка? Да, да. Това, което ме мотивира мене и ме кара да бъда мотивиран е да виждам, че съм изпълнил някакви цели и при мен това, което работи е да си ги запиша в даден момент от времето и после да си ги отворя обратно да видя какво съм написал и да видя, че съм го изпълнил и ми става супер приятно на сърцето. Чувствам се още по-мотивиран и продължавам да го правя. И другото е, че, както вече казахме, ме кефи самия процес, поправяне на музика, поправяне на видеа. И аз не го чувствам толкова като работа, чувствам го като удоволствие понякога. Даже си го чувствам като чил процес, който просто сядам и разпускам. И затова винаги успявам да намирам време през седмицата, ако не след работния ден през седмицата, много често или събота, или неделя си определям като цял ден, в който ще се занимавам само с музика или с, с видеа. И цял ден правя само това и ми е много яко. Много добре, много добре. И това така. наистина е супер важно да те кефи целият процес и всъщност да искаш наистина да го правиш, защото много хора искат да са, ако щеш е, рок звезди или... Известни mm -hmm. изпълнители или да са известни в това, което правят, нали да имат аудитория и така нататък. обаче искаш ли да вложиш всичките усилия да си там, защото то това си върви с определени усилия, които трябва да полагаш през цялото време, Тоест, те може много да те в идеята да си рок звезда, да си на сцената, всички да те благотворят, обаче искаш ли да вложиш супер много усилия да си жертваш съня и свободното mm -hmm. време да стигнеш до там това е, което хората много често се самозалъгват, че всъщност искат да го правят, а всъщност не искат. Кефи ги идеята за крайния резултат, ама процеса да, да. не ги кефи и не го правят, нали? И това е... Да, и много от хората са прекалено нетърпеливи и се отказват много бързо. А то няма как да стане изведнъж. Няма просто. В смисъл, не знам кой е пуснал първата си песен или първия клип и е, и е избухнал. Дори ако някой му се е случил от вас, според мен е, няма да бъде готов за това, което следва после, защото няма да има никакъв опит с правенето на музика, правенето на видеа. Докато аз сега, правейки видео всяка седмица и правейки битове, песни постоянно, имам чувството, че дори след 3 години, ако ми се случи нещо да избухна в кавички и да, да, стана трендинг по някакъв начин, аз съм напълно готов, защото ще имам такъв опит зад гърба си. Ще мога да направя още една такава песен. А сега, ако се случи, ще е просто късмет. Абсолютно да, и то наистина е един такъв процес да видиш какви неща работят, какви неща се получават добре, както ти каза в началото, нали, че първите ти видеа са били кринч. Да, да. Моите също, ама то на всеки абсолютно също, защото нали, идеята е ти да не чакаш mm. да станеш добър. И то това е и за, и за музиката, и за видеята, mm. и за абсолютно всичко. Ти не чакаш да станеш топ-топ, топ и тогава да почнеш да се показва, защото много хора се притесняват, нали, да не се изложат, което напълно да. разбираем, аз това напълно го разбирам, всички сме имали такива, нали. Uh, притеснения, няма нищо странно в това, но uh, почваш, действаш и се научаваш в движение, като направиш 50 да. видеа, 51-то вече почва да става доста, доста добре, примерно, нали се сещаш? Точно ме, да, да, да. Или тракове, или тракове, или битове, или uh, mm. така нататък. Така че това е, това е, това е за мен. Но се надявам хората, които ни гледат или слушат сега да се uh, мотивират за това, но uh, Особено е сега, когато, нали, имаме повече свободно време, поне някои хора имат, нали, покрай ситуацията, нали, с социалната изолация. Скоро бих е нарекал физическа изолация, защото социално ние си комуникираме, да, всъщност, да, и да. по всякакви други значи но много хора си казват, нали, а вей сега, нали, като имам време, ще седна яко в Фейблтън, ще направя супер много битове, ще наваксам, нали, с супер много неща, или приноси си в отпуска от работа и си казваш, ей сега, нали, имам супер много време, ще седна, ще действам. И, ам, обаче психологията на хората е такава, човешката психология е такава, че ти като го имаш супер много време, си казваш, а бе, аз мога и после да го направя това. Да, да. Защото, да. нали, имам цял ден, мога и после да седна да го направя. Само, че после изкача нещо друго, което примерно се налага да направиш, или нещо mm. не се чувстваш примерно добре, или все едно, в смисъл всякакви неща могат да се случат. А, докато всъщност ти, като имаш по-малко време, предвид, нали, а, mm. дневната ти работа, всъщност много повече го оценяваш и си много по-мотивиран това време да го оползотвориш, а не да го... А, Нали? Така поне аз така го. Да, бе, да. Въпреки, че и на мен ми се случват абсолютно същите неща, които ти каза. На всички ни се случват. Аз не кам, че ние сме се едно някакви над другите хора и сме някакви богове. Не, абсолютно как. всеки има такива проблеми. То затова е напълно mm. нормално. Да, идеята при мен е, че аз ги разделям на, на седмици. Тоест, аз ако не го свърша във вторник, това нещо, ако съм го планирал, примерно във вторник, аз не се джаджвам, ако не го свършва, свърша във вторник. Просто сядам в сряда или в четвъртък и го свършвам, и знам, че тази седмица съм си свършил работата. А, това, ми, това ми оставя малко така а, свобода и време. Понякога да си кажа, Е, сега съм изморен или сега, тук тъкмо съм тренирал, не ми се занимава. Въпреки, че казах, нали, че това е разпускане понякога, ама понякога си е и работа си, аз пред монитора и се изцъкляш, въпреки, че цял ден си бил пред монитор работа и понякога е. не ти се занимава, да. Не, не, сериозна работа си е това, абсолютно. Да, ама, нали, аз ги разделям на седмици, и гледам просто за седмицата да гледам да съм си свършил работата. И ако съм си свършил работата, много обичам да седна и да си направя бит за себе си, примерно, или да си свира на китара без да записвам. Не, да, да снимаш, или... нали? И аз, съм, да. И аз съм така между другото в един момент си казвам, чакай без тези видеа, че аз да направя просто някакъв трак, да, да не да ми светят тия прожектори постоянно, да не мисля, нали, кога ще ми свърши 30-те минути на фотоапарата, приема някакви такива неща, да, да си влезеш в твоя... В твоя и е, много фи... по-различно, нали? Абсолютно, абсолютно. Поляко и това е също много важно. Не човек да да ги пренебрегва тия неща. А, да. Това е много, много яки неща казвам, между другото много се надявам хората да да ги оценят и да се замислят за себе си, нали, те как всъщност биха искали да действат в тая насока, защото просто трябва се сядай да се действа. Всичкото, нали, разсъждаване, говорене, гледане на видеа, сядаш mm, и действаш, да, да. сядаш и действаш. Това е, и това и Гари ви го казва, нали, който ти, нали, всъщност си му голям фен, нали, както спомена. Да, да, аз съм голям фен на Гари Ви. Вече не чак толкова, но като започнах да качвам от начало видео, той беше човека... Аз гледах неговите видеа много и се надъхвах, защото той... Неговата философия е patience и hard work. Просто да си търпелив и да вложиш времето, което е необходимо, за да достигнеш до целите си. Защото няма как да стане изведнъж. Просто е невъзможно. Абсолютно. И виждам... Виждам го вече с очите си, как това ми се отплаща, това, че съм бил търпелив. Аз, в принцип, съм много нетърпелив човек. Винаги искам всичко да стане, възможно, най-бързо. И това е качество, което си казах, че трябва да се науча да го притежавам, защото го нямам в себе си, натурално. И винаги, а, чрез някакви малки неща, се опитвам да се науча да съм търпелив. Ето, сега, например, ще ти кажа, Uh, едно нещо, което се сещам. За видеото, това последното си бях казал, че ще го кача в петък в 11 часа. Ма такъв нямах супер много търпение. Исках да го кача възможно най-бързо, защото знам, че е много яко, искам хората да го гледат. И четвъртък вечерта седят къв и си, си мисля, бе да го кача ли сега. Сега всички хора са си вкъщи, карантина е, вечер е, всички ще гледат. Не, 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 Робиш си търпелив. Петък в 11 часа, сега ще го качваш. И си го качих в петък в 11 часа и се чувствах така, се едно съм се научил да съм търпелив. И според мен, чрез такива малки действия, може да се научиш на някакви качества, навици. А, дори ако си кажеш, примерно, трябва да направя един бит тази седмица, а, два бита то месец, почни чрез някакви малки неща и постепенно ги увеличавай. Това поне при мен съм се осъзнал, че работи. Това е моята философия за сега. Абсолютно. Много добре, много добре. А, иначе вече, така, тотално да сменим темата, и това между другото не ти го бях споменал в предварителните теми, обаче искам да споменам малко за, за Ableton, нали, софтуера, който всъщност mm. ползваме. А, във връзка точно с времето, а, защото аз сметам, че това всъщност е софтуера, който за, за сонграйтери, битмейкъри като тебе, нали, Същност ти спестява доста време с изчистения си интерфейс и с наличието Проделенно. на точно определени опции, нали така? Да, да, да. Ево, да. е брутален човек. Аз, ако трябва да бъда честен, нали, Sound Ninja записах не толкова заради Ableton, защото имах познания в Cubase и Logic, колкото заради нетворкинга, да се запозная с някакви хора. Обаче, това, че научих Ableton, осъзнавам колко много ми даде, защото е най-бързия софтуер, с който съм бачкал, първо супер интуитивен е. Много лесно се получават нещата в него. Просто хващаш, най ме кефи, че хващаш някакъв семпъл и го хвърляш в таймлайна на Ableton -та и то ти разпознава BPM-а. Супер лесно, например. Където знам, че в FL Studio това не мога да го направиш, например. Не знам да е. може да можеш, защото не съм работил в FL Studio, ама при Cubase и Logic не е така и трябва да цъкаш някакви 100 пъти. 100 клика, за да достигнеш до някакви неща, в които, с които в Ableton ги правиш просто с два клика. Много е удобен. Очаквам сега гневни коментари отдолу на феновете на другите DIW-та, <laughs> ама в крайна сметка не нали всеки работи на, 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 каквото му е удобно. Да, да. което какво му е удобно, разбира се, но Ableton за мен е величествен софтуер. Да, защото, защото, според мен те много хора го асоциират с електронна музика, защото примерно създателите на Ableton, те са от mm. Берлин и са технопродуценти и може би наистина се е започнал по този начин, но това е според мен в момента е и най-подходящия софтуер точно за сингър, сонграйтери, защото не те обременява с и точно с излишни опции, и, а, но пък има всичко необходимо всъщност да направиш една продукция от нулата, ако щеш до мастеринга накрая. О, oh, да, да, да. да. А, така че ам, това е според мен Голям, голям плюс и много си, точно хора, които са като тебе, сонграйтери, пренебрегвайки го, според мен, е, правят... Mm. Защото много, много хора, като разберат каква е философията и като навлядат в това нещо, си казват, омага, това е. Това е. Mm. е между другото, има да споменем и някакви негативни качества за Еботан. Все пак, Айде. не е само позитивни. Е, не може да а, има следствен. нещо, което много ме дразни в Еботан и това е... Insert каналите са много зле измислени, според мен. А понеже аз сега почнах повече да се интересувам от миксинг и след като ходих на миксинг курса на Ганчев, супер сложно ми е с тия инсърт канали в Ableton и според мен трябва да се оптимизират по някакъв начин. Първо да се увеличат и по-лесно да се изпраща сигнала от аудиоканала към инсърт по някакъв по-видим и готин начин, не знам. Примерно в Pro Tools е много яко това. Супер добре измислено е докато при Ableton на мен лично не ми е удобно и ако имам повече от 6 инсърт канала, трябва да търся примерно... Може инсърт ефекта на, на аудио канала, за това ли говорим? Да, това дето е reverb delay, mm -hmm. дето е дефолт, е това. А, ще ще сложа... Return каналите, всъщност. А, return, да. Не, insert, okay, return, разбрах, sorry. разбрахте сега. Сега те разбрах, да. Да, да, да. Примерно, ако имам 3 дилея и ходи на мери, кой е дилея, който ти трябва за някоя писта. Да, еми е е той Ицо имаше едно друго оплакване, пък че точно пък ритърн uh, каналите са само 12. Така че всеки си има някакво... И това? Това също, всеки да. си има някакво... Аз лично съм абсолютно файн с тия неща, ама аз трябва да отбележа, че го ползвам вече 12-та година Ableton и просто mm. мозъка ми мисли по този начин. Аз съм изцяло на тая философия и като седна зад друг DAW съм такъв... Uh, uh, <laughs> Просто да, въпрос да, да. наистина човек на какво е, на какво е, е свикнал, но а, определено липсата на супер много опции за мен, е, когато си сам човек, който просто си прави музика е. А, плюс а, в случая. Но да, да, да. А, в тази връзка още някакво въпроса, които мислихме така да споменем. А, точно за това, нали, че говорихме, че Ableton е добър, точно за хора, които се самопродуцират, нали, които са един вид артисти а, mm но по друга страна, нали, за да звучи добре музиката, трябва да правим неща, които са един вид свързани с това, което правят само инженерите. Да. И според тебе, кое е по-важно и на кое наблягаш ти повече? На артистичната страна на процеса или на инженерната страна? Не, да не мога да кажем, че едната е може без другата, но кое е по-важно според теб? Да. Еми, според мен и двете са важни. Няма как да продължаваш и без едната от двете. Но за мен лично аз смятам, че съм по-силен в Артистичната, не толкова в инженерната. Аз не разбирам много от а, а, всички врътки на компресорите. Не знам как да направя от а, просто дефолт сером присета да направя някакъв синт, използвам много често присети. Но смятам, че е нужно, нали да имаш и някакви технически знания, но много по-важно за мен е да си добър артист да споделяш някакво послание, някаква емоционална част чрез песните си, така по-лесно ще достигаш до, до хората. Защото, може би знаеш, че има и клипове записани с айфона, такива, които стават вайрал. Примерно, които са акустична китара и, и пеене. Ако, ако музиката ти дава някаква емоция, няма значение как е записана и къде е записана. И имаме толкова вече продуценти, бедрум продюсърс, които си стават продуценти и световно известни от спалните си, което е много яко. Това е време, в което живеем е супер готин, защото просто ако си добър, можеш много лесно да станеш, да достигнеш до много хора. Любимия ми такъв артист е Том Мич, между другото, който тръгна от спалнята си, а сега е световно известен, всички го слушат, но е готин топич. Да, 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 абсолютно. Това е наистина много хора да го взимат за даденост. Та е епоха, в която живеем, а тя всъщност е нещо изключително, което никога не се е случвало. Ти от спалнята си. Да, да бе, може да, да достигнеш до такава аудитория с, и то с техника, дето не, не ти трябва супер много някаква мега невероятно скъпа техника. Аре може да трябва малко да поспестиш, да инвестираш малко в аудио и видео видеогир, нали както а, ти М -м. си направил, обаче не става дума въобще за някакви непостижими неща, нали и с най-базовите технологии, които имаш, можеш всъщност да покориш света, както се казва буквално, без въобще да... Да, да, да. Това е феноменално, това е това е просто трябва да се научиш да работиш с това, което имаш и да го усъвършенстваш до максимум. Според мен. Някакви хора ме питат, примерно, брата, коя аудиокарта да си купя, какви колони, каква акустика. Някакви хора, дето са започнали да правят битове от 3 месеца, примерно, или 6. И аз им казвам, човек, усъвършенства и нещата, които имаш сега. Тая техника няма да свири вместо тебе. Няма смисъл да даваш сума пари 1000-2000 лея за аудиокарта, при положение, че твоята Focusrite карта може ти да ти даде същите резултати за момента. Смисъл, не дай да си даваш парите за глупости, просто дай си времето по-добре, отколкото парите. Точно. точно. Практикувай и развивай себе си като артист. Um, уменията ти да, да боравиш с дори най-ефтиния софтуер, ако ги усъвършенстваш на Макс, ще ти дадат uh, повече, дългосрочни позитиви, отколкото ако си купиш най-яката карта и най-якия микрофон. Абсолютно, човек, аз това казвам и на всички ученици и на всички нали, mm. познати и приятели, които ми питат, всичко е супер, всичките саундкарти, всичките монитори, всичките са добри вече, 2020 година да, сме, да, не сме 95-та, всичко е много добро, вземи mm. си това, което ти харесва, което работи за тебе и действа и не го мисли толкова, нали, пък сега трябва да си купа това, Абсолютно си прави. Е да, да, то го има и то момент, дето де си, си такъв и си браузваш някаква техника и това чувство е готино такова. Ами... се някакъв гик, да. че разбираш от нещата. Готино е и това. Не така, аз може би го карам от гледна от, точка на човек, който е браузвал супер много техника през годината, те купувал е да. много техника, видял е, че всъщност тази техника не те прави супер добър продуцент по никакъв начин. Не, не, не. И... А в един момент осъзнаваш, нали, че трябва да вложиш времето и, ам, и усилията. Което, нали, между другото, да, е, е много така добра полука, с което да, а, нали, да завършим нашия разговор днес, който мисля, че беше супер ряк, супер полезен за хората. И, нали, накрая, разбира се, винаги по традиция казва и сега какво да плъгнем, какви неща да сложим в описанието на подкаста и къде да пратим хората да те слушат, да те гледат, да те чекнат и въобще плъгвай каквото можеш сега. Супер! Ами мен, човека, който ме мотивира да започна да правя видеа в YouTube е Кайл Beats, който до ден днешен гледам, мога да го линкнеш в описанието. Много готин пичага, има много готин бранд. Влоговете му са супер uh, синематогор... синематографични. Такъв прайс, супер, яки влогове с дрон. Uh, не знам дали си го гледал. Знам го има да, знам да, го. Не съм го, го следя супер детайлно, но знам кой е. знам, че е един от доста солидните. Uh, това толкова да, много също... неща, човек, то как може всичко да, из, да и да следиш, нали сещаш? Няма как, да, да, Абсолютно. да, да. Абсолютно. Напоследък почнах да гледам и Кени Beats, който Марто ми го препоръча, той е супер забавня пич, много готин канал има. И, му е, и му, Препоръч, му е голям го фен, и да, той, той мен се опита да ме зареби, но, но и аз пак, нали, просто ограничено време, нали сещаш? Така, че... Трябва да го чекнеш, човек, много е забавно, много е забавно, много е готин пича. И Чаки Beats също гледам много аз. А за мен може да очаквате две авторски парчета, в момента подготвям, едното ще имам много готин клип, където също така може да танцувам, така че ще стане О, много яко. Да, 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 се развиват, добре, добре, яко. <laughs> И качвам, ще продължавам да качвам всяка седмица някакви видеа, така че stay tuned в моя канал. YouTube.com, Роби Николов. Робин Николов. И... Какво беше другото? Инстаграма, Фейсбука? Кажи ги всички тия неща, ние ще ги напишем отдолу. Да, Инстаграма ми е като YouTube, Роби Николов. Във Фейсбук се подвизавам като Роберто Николов, това е ми е цялото име. Да, значи всичките тези места, да които иска да те последва, който още не да. те не е разбрал за тебе, със сигурност хората ще се изкефят а, супер много. Супер много. А, иначе разбира се, не пропускайте да се абонирате и за канала на Sound Ninja, който също за, за, за да, да потръгва доста добре, много интересно съдържание а, напоследък правим и аз и колегите, нали, имаме супер а, така, доста готини неща, хенгаути, гости, редовни okay. подкасти въобще. А, подкаста, разбира се, може да се абонирате в, както казахме, в Apple Podcast, в Spotify и така нататък. Instagram Sound Ninja Academy, Facebook страницата, която също е а, супер активна. И много ти благодаря, Роби, че се включи нали, в подкаста, беше много яко издание. И да, ще се радвам да се видим пак. А, нататък ще следим твоите неща и надявам се нашата аудитория също. И аз много благодаря за поканата, брат. И ще се видим в Sound Ninja, само да свърши тази карантина. Ще Абсолютно. Виждам. Чао хора! Хуб. Чао от нас. Айде, чао!